На второ трансгранично замърсяване по границата с Сърбия се натъкваме, след като в миналия брой ви разказахме как оловно-цинковата мина под Вирови над Босилеград, Сърбия, застрашава с замърсяване с тежки метали Кюстендилска област, а екипът ни беше нападнат с камъни от директора на мината Милдраг Вукайлович, за което сръбската и българската прокуратура образуваха разследване срещу него. Този път мината край сръбския град Бор е причинила огромно замърсяване на 4000 декара в района на град Брегово-Видинско, които са извадени от регистъра на земеделските земи. Река Тимок е замърсена от преди 30-40 години. От когато тук наблизо пуснаха една мина, медна мина. От тогава вече не са вече тия, които бяха. Ние пиехме вода от реката. Пиехме. Толкова беше чиста. Не само се къпехме и за живот. Установи се, че в тая вода има голямо количество пирит. И когато пролетно време прииждаше реката и заливаше и голяма част от земеделска земя край Брегово. И после, като се изтегляше, и същата тази земя беше заразена от този пирит. И дълги години много прошки не се обработваха заради пирит. Замърсените части в българския участък са около 4000 декара земеделска земя, която е оставена да се самовъзобнови. Тя в момента е започнала залесяване, самозалесяване, затревяване, но под самата растителност пирита си е останал на място. И от тогава до сега Тимока не се ползва за поливане на земеделски култури. Поради това пирит, повече от 30 години. Тези 4000 декара от тези земеделски земи, те не са раздадени на хората, те са държавна собственост и не са плодородни. И вот тук, от шосето, което е за Ново село, до Дунава, най-хубавата земя, може би в района на Брегоска община, това е най-хубавата земя. Тя се планираше на времето да стане на Дунава кей за износ на зеленчуци, плодове, защото тя е богата земя тук. Но така и не стана. Мината, която причинява това замърсяване, се намира в района на сръбския град Бор, непосредствено до село Кривель. Борска река излива целия минен отпадък от флотацията и от хвостохранилището в река Тимок, която е гранична между Сърбия и България и която се влива в река Дунав. Едно старо хвостохранилище, което се е скъсало преди много време, на практика се е довело до замърсяване, то трайно замърсяване на река Тимок в трансграничен аспект. Засегнало е и българската страна. Замърсяването на реката датира от края на 70-те, от началото на 80-те години. Реката се замърсява периодично от сръбските мини Бор и по-точно от хвостохранилищата, които са изграждани там. Всъщност реката е замърсявала почвите, като се разливала и отлагала там замърсените си наноси. Така че засегнати са териториите, които при наводнения са били заливани от реката. Замърсителите попадат в почвата от заливане и поливане с речни води, като в годините тези замърсявания са нараствали, за да се стигне до висока степен на токсичност на почвите и образуване на мъртви площи. Хвостохранилищата са едни доста опасни обекти. При интензивни валежи, както в българска територия, така и на сръбска територия, се е стигало до скъсани такива хвостохранилища, следствие на което целият този хвост, заедно примесен с водата, продължава по речното легло и се оттаява в поречните брегове, заради което и в България, и в Сърбия, и в трансграничен аспект, по граничната река Тимок,
имаме такова старо замърсяване, което продължава да е активно и заради което от българска страна има изключени от земеделската земя едни значителни територии. Има изследвания назад във времето за замърсяването на почвите. Първото е от 1980 година, след което следват серия от изследвания на Нипророда. Ние също имаме изследвания от 2004 година и по-късно, специално на почвите. Проучванията са категорични, че над 50% от площта на българската част от поречието на Тимок са замърсени при Брегово и селата Ракитница, Балей и Куделин. Като с доближаването на река Дунав, замърсяванията нарастват. Правени са изследвания на почвите, на водата, на хранителни продукти от града. Направени са и кръвни анализи, може би 2005-2006 година на една част от населението в града. Доклад на Нипророда от 2012 година обяснява, че замърсяването е резултат от промишлени аварии, при които в река Тимок са изпускани тежки метали, арсен и сяра. При старото корито на реката в местността Мелницата до Брегово отлаганията са с дебелина до 4 метра. Докладът сочи, че общата дължина на засегнатия участък от мина Бор до устието на Тимок в река Дунав е 115 км, от които 90 км са на сръбска територия и 25 км на българска. От речните разливи са замърсени 4000 декара земеделски земи на наша територия, някои от които до степен пълна стерилност, деградирали почви без растителност. Те най-вероятно следващите столетия не биха могли да бъдат обработвани, не биха могли да бъдат ползвани за нуждите на земеделието, но това има отражение и върху река Дунав, доколкото при интензивни валежи част от тези стари замърсявания биват премествани, биват завеждани, отвеждани към река Дунав. Мина Бор причинява огромно замърсяване и непоправима вреда на местните жители в Сърбия. Самата гледка на мината е страховита. Там се добива мед, злато, сребро, има топилни зони, депа за отпадъци, флотационна фабрика и огромно хвостохранилище. От 2018 година нейн мажоритарен собственик е китайската компания Zijin Bor Copper. През 2020 година китайците планират да инвестират 1 милиард и 260 милиона долара в разширяване на капацитета и модернизацията на оборудването в минния комплекс Бор и 800 милиона долара в разширяване на производствения капацитет. Хората обаче са отчаяни от замърсяването. Живея в Кривел от рождение. Роден съм в тази къща зад мен. Семейството ми вече се е преселвало тук от друго място и сега чакаме друго преселване в бъдеще. Този рудник работи от 1980 година. Тогава е отворен рудник Велики Кривел. Тогава е бил част от Мини Бор, държавна компания, и така работи до 2018 година, когато идва китайски стратегически партньор Zijin и влиза във владение на рудника. И започват да се трупат проблеми, защото работата много нараства. Производния починя овде много да расте. Моя майка е родена на оно бърдо тамо. Моята майка е родена ей там, на отсрещното бърдо. Преселили са се тук, като в по-сигурна зона. Междувременно, ръстът на цената на мета на световния пазар е събудил интереса да се купае тук. А междувременно, с това разширяване, китайците три пъти увеличиха производството. Там, където купаят. А освен това, отвориха и нов рудник в Церово, с много голяма територия. И тук условията за живот станаха невъзможни. Немогучи условия за живот. Много голяма част от селото няма условия за живот. Няма условия за нормален живот. И единодушно решихме, че трябва да ходим някъде, където може да се живее. Постои непрестана угроженост от... Съществува непрестанна заплаха от рудника. Имаме три рудника на територията на Кривел и четвърти с подземна експлоатация. Ние сме между три рудника и по принцип цялата територия е заплашена. Има навсякъде шум, прах, да не говорим за топлоцентралата, за дима, който тя изпуска. Но по-скоро една част от Кривел страда от това. Замърсеност и, което е най-важното, неизвестност. Загаденост и, що е най-битния, неизвестност. Преди всичко запрашаването на повърхността, прахът е един от основните проблеми. Великих проблема.
Най-лошо е между 2 и 3 часа сутринта, разказват хората. Има хора, които с месеци не могат да спят, защото рудникът работи на 3 смени и никога не спира. Шумът е все по-голям проблем, а също разтърсването на земята, отминирането. И в селото няма къща, която да няма пукнатини от минирането. От тук водата отива в река Тимок. До там стига голямо замърсяване. Но всъщност водата е замърсена още отгоре, защото ние имаме още един рудник. Освен този рудник долу, открито повърхностно копаене, има още един горе, в планината на север. Имаме и онзи малкия, камен, а и той понякога пуска бяла варовикова вода в реката. А отдолу идва луга от медни сулфати. Синя е водата тогава, като от син камък. От време на време в реката се убива целият живот. Оттеглят се подпочвените води. Вече няма кладенци, а също и изворна вода. Кривел беше известен с изворите си. Имаше извор Баница, който снабдяваше цялото село с вода, а останалата отиваше за бор. Сега има много по-малък дебит и се появи проблем с водата. От тази точка надолу до повърхностния кривел има хвостохранилище в долината на реката, което е насочено към реката и оттам изтича голямо количество флотационна кал, която е пълна с различни реагенти и всичко, което се излича от дълбините на земята и което е извлечено от рудата. Защото от тази руда се излича 0,1-0,2%, а всичко останало отива в хвостохранилището. Зиджин не се интересува от нас. Рудникът се разширява към селото. Даже имаме някои доказателства, че част от разширяването е незаконно. То е няколко пъти забранявано и от инспекцията по минното дело, но собственикът продължава. Тази река минава през един тунел, колектора, под това хвостохранилище, под тази кал, това блато. Там минава колекторът. Той веднъж се е пукнал. Няколко пъти е саниран, мисля, че са 2 пъти, не съм сигурен, но и новият и той се спука. И по тази причина на изхода на Кривецката река под язовира излиза понякога мътна вода. Тоест, той малко по малко пропуска, но в такива хидростатични съоръжения, когато дори малко тръгне водата да пробива, това значи, че ще продължи. Животът в селото става все по-зле. Част от къщите са затрупани. Тази част от селото е затворена миналата година. Някои хора не дочакват държавата. Вече са се изселили 200 семейства. Подавали са многократни оплаквания, но без резултат. През 2015 година създадохме местен съвет и се опитваме да покажем и докажем, че тук няма условия за живот, тъй като се натрупват тези проблеми от минното дело. Това е екологично наследство, а от 2018 година производството много е нараснало и въздействието е много по-голямо. Така че от 2015 година се опитваме да докажем, най-вече на нашата държава, че тук няма живот. Тук се е пренебрегвал законът, избягвал се, заобикалял се, а ние по закон имаме пълно право. Между другото, ние тук имаме институции, имаме система, която не работи добре своята работа. Има хора, които поеха тежестта да водят тази борба с институциите на държавата Сърбия през това време. Да докажат, че условията, в които живеем, не са нормални и не може да се живее. Борбата ни е преди всичко чрез институционалната система. Аз не разбирам как може някой да отвори в чужда страна рудник и всичко да бъде оставено така безконтролно, защото през цялото време, когато имаме проблем с рудника, ние спорим с рудника. Няма я държавата като трета страна, като съдия, да каже прави сте или не сте прави, ти направи така, ти иначе, няма. Ние се жалим на тях и ако те се смилят над нас, са изплащани някакви обезщетения. От 90-те години насам Нипроруда е направила серия изследвания на замърсяването край Брегово. Резултатите сочат специално във водата известно повишение на мета, но обичайно тежките метали не се намират в разтворено състояние в речните води, а те се концентрират в речните наноси, в дънните наноси на
реката. Това, което ние установяваме 2004 година, е леко повишение на мета в речните води. Други химични елементи, които би могло да се очакват в наносите най-вече на реката, са арсен, олово, цинк. Каквито химични елементи се съдържат в рудата, може да се очаква, че ще ги има и в наносите на реката. Директорът на РИОСВ Монтана Милена Николова съобщава, че мониторингът на повърхностните води се извършва веднъж месечно, а на подземните – на 3 месеца. През всичките години стойностите на сулфати, манган, нитрити и ортофосфати са от минимални превишения до повече от двойни над нормата, метта – до 3 пъти над нормата. Принципно мониторинга в България обхваща и почви, но точно в долината на река Тимок няма пункт от този мониторинг. Но дори да има мониторинг, той се извършва веднъж на няколко години. От РИОСВ Монтана сочат, че река Тимок на два пъти носи голямо замърсяване, като залива голяма част от терените в Брегово и Ново село през 65-67 година и през 85 година. В този период водите на Тимок са трайно замърсени с тежки метали. Предимно мед и остро токсичния арсен от рудодобива в Бор. Това води до замърсяване на 4000 декара земеделска земя около реката и изваждането й от регистъра на земеделските земи и до появата на плешиви петна, по които липсва каквато и да било растителност, опустиняване в някои райони и драстично намаляване на земеделските добиви. На екрана се виждат резултатите от изследванията ни през 2013-та, 14-та и 17-та година за долината на река Тимок. С жълтите кръгчета се виждат пунктовете на опробване на почвите. Колкото по-големи са кръгчетата, толкова по-силно е замърсяването. Най-притеснителни са съдържанията на мед, които виждате и тук. Те превишават естествените много пъти. Превишават също така пределно допустимите концентрации според българското законодателство. Ежемесечно и до ден днешен се правят проби от РИОС Монтана на реката. Пробите периодично ни пращат и на нас. Установени са в почвата доста големи замърсявания на тежки метали. В пирите основно съдържа желязо и сяра. Но са направени проби на всички други. Там е почти цялата Менделеева таблица. И олово, и цинк, и мед. Преди година и половина хората от сръбското село Кривел се добират до признанието на сръбската държава, че в селото им не може да се живее. И до обещанието, че то ще бъде изцяло преместено на ново място. Получихме от Министерството на минуто дело от госпожа министърката потвърждение на нашето мнение, че тук не може да се живее и от тогава имаме надежда, че ще можем да запазим общността си на някое друго място. В Кривел постоянно живеят около 285 домакинства. Година и половина по-късно обаче, нито селото е преместено, нито замърсяването, запрашаването и шумът са намаляли. Хората дори са посочили мястото, където искат да построят новото си село. Около 1100-1200 души изразиха желание за мястото, което се намира между Бор и селищата под него. Там проблемът беше, че също е предвиден теренът за някакви проучвателни дейности и нашето искане беше той да бъде изваден от каквито и да било геоложки проучвания и да бъде заделен само за живеене. Сега сме в такава процедура на изваждане на терена и се надяваме това преселване да е добро и справедливо за хората, за да не бъдат те губещи от преселването. Това е нашето желание, но дали и кога ще стане, не знам. Ние много се бавим с такива неща. Тази съдба заплашва и други селища в района, защото китайската компания ще разширява мината. Подготвят 3 нови места за копаене. Жителите на градчето Майдан Пек са направили палатков лагер и нощуват на хълма на селото, за да не допуснат багерите. Стигнало се е дори до схватка с китайските работници. Разкриването на 3 нови мини увеличава многократно и риска от замърсяване на българска територия. В момента има нова дейност там,
Отделно има проучвания, които се правят в района, за които българската страна на този етап не е уведомявана, вероятно защото все още става въпрос на ниво проучване, търсене и проучване, преди да бъде установено търговско откритие, на база на което обикновено стартира процедура по искане, доклад за оценка за въздействие върху околната среда за експлоатация на този район. Все още българската страна не е получила такова уведомление. Потърсихме становището на двете сръбски министерства, които отговарят за тази дейност. На Министерството на опазване на околната среда и на Министерството на минното дело и енергетиката. Но не получихме никакъв отговор от тях. Не само ние, не само България, но и местните сърби не получават никаква информация за новите места на рододобив. Ние от 2018 се опитваме от собственика да получим някакви дългосрочни планове, да видим какво ще се прави. Но и досега не сме получили тези техни планове, за да видим къде и какво ще се копае на тази територия. Така че сме в неведение какво ще става. Какво като ми поправят пътя? Сега ще ви преместим еди къде си, обаче прахът пада тука, при съседите не пада. Покрай рудника голям кривел имаме и друг, перла. И кривешки камен, който сега работи като каменоломна. И борска яма, който също е на част от земята на селото. Там също се копае медна руда, но с нея най-вече и злато и сребро. Най-вече приноси е злата и сребро. Люди са годинама. Хората с години са чакали някакви пари. Някои хора ги излъгаха за много по-малко пари, но в края на краищата хората си късат нервите, защото живеят в неизвестност. Помислете си какво има на хората, които са над 70-80 години. Какво да чакат те? Къде да отидат? В новия живот? Община Бор се от... Община Бор от последните две години се включва в нашата борба и се опитва да направи баланс между нашата мъка и партньора, който трябва да печели за компанията. Не е нито на наша, нито на тяхна страна. Опитва се да балансира. Просто трябва да се стигне до удовлетворително решение за всички страни, ако въобще е възможно такова. Имаме огромни проблеми с компанията Zijin, която не разбира или не иска да разбере как живеем ние и какви мъки търпим. Живимо и какви сами муки овде търпим. Хората в Брегово се страхуват, че замърсяването продължава и сега. Големи наводнения е имало и през 2010-та, и през 2018-та година, и градът е бил залят. Преди една или две години тук имаше наводнение. Бяха ли пуснали хвост? Тук. И наводнението беше дошло до... И че тежките метали, мета и арсенът ще продължат да ги застрашават. Този проблем е установен и от специални експедиции на Международната комисия за защита на река Дунав, в която участват много известни учени. Имат три такива организирани експедиции, които изследват цялото поречие на река Дунав, плавателния му участък. И всяка една от тях установява повишаване на мед и други тежки метали, най-вече в наносите на реката. За такива стари замърсявания би следвало да има процедури по рекултивация, но те са изключително скъпи. И замърсяванията просто се оставят така. С старите замърсявания обикновено се прави следното нещо. Изгребват се всички материали, които са наноси в района на речното корито, и биват допълнително преработвани или отвеждани на ново място. Подобни процедури са правени, но те са доста скъпи заради огромният обем, който обикновено в такива случаи имаме. И все още нямаме нито в сръбска, нито в българска страна нямаме такъв пример, който да можем да дадем за рекултивация на такива стари замърсявания. По принцип България самите хвостохранилища, след като излезнат от експлоатация, ние само ги зариваме с почва и опитваме да съдим нещо върху тях, но това са едни цъкащи такива замърсители на практика. Тези наноси реката внася в Дунав. И въпреки че Дунав е толкова голяма река, наносите на Тимок успяват да повишат съдържанията на мед в отложенията на река Дунав и това повишение достига до Видинската низина. Тоест почвите покрай
Видин и във Видинската низина, ако бъдат залети от река Дунав, също са застрашени от замърсяване в някаква степен. Имаме обекти в България, които са с стари замърсявания в много лошо състояние. Например, цялото дъно на язовир Огоста е пълно с такива отложения от скъсвено хвостохранилище в района на Чипровци. Мисля, че беше през 60-те или 70-те години на миналия век. За да се случи преодоляване на това замърсяване и да може да бъде почистено дъното, биха отишли над 1 милиард лева. Правили сме проекти за рекултивация на тези почви, но проблема е трансграничен. Ние сами като община няма как да го решим. И дори замърсяването да подлежи на изчистване, то тежки метали продължават да идват по Тимок и ще се увеличават след разкриването на 3 нови мини край Бор. Да, това е другия въпрос. Дали има смисъл да се очистват почвите, ако те са под постоянна заплаха от ново замърсяване. Така че обикновено такива мероприятия започват първо с източниците на замърсяване. Да се намали тяхното въздействие, по възможност изобщо да се предотврати, да се спре. Така че това са разговори вече на международно ниво между българските и сръбските институции. И флотациско явище. А водите в хвостохранилището вече преливат в Тимок и Дунав. И по-нататък, в България, в Румъния, в Делтата, малко по малко тече и там. Да отиче по-мало. Единственото, което ще се оправи нашата река, тук, което беше на времето, идеална река, да има разбирателство с сърбите. Начина е да се разберат двете страни, Сърбия и България. А тая мина за тях е мина. Мина за пари. Защото тук няма живот. Thank you.